Колко е максималната скорост? 98.2. Family of trees falling.
Започвам от Митито. Мити, как беше твоята екскурзия? Много изнурително. Много. Много добре казано. Шофьоре. Да. Без думи. Това е да. Павел. It's your turn. Не може всички без думи. Какво? Трябва да кажем нещо. Поздравим Имаш сценичната семейството. Добивам жената. Скучни сте. Това е моето мнение. Добре. Какъв повода на клипчето? В края ли? Трябва да кажеш какво яде Иван. Иван яде. След тежката загуба от карти. След тежката загуба от нощните карти. Нещо бяло. Ванка, как постигнахте тези 118 км в час? Много трудно, с много труд. Това ли е тайната съставка? Това е много тренировки. Браво, къде тренирате? Чакай, къде беше Белмакен? Котото го тренира. Аз му помагах с тренировките. А ти си негови учител. Бързината, който Не, да ме учител, аз му помагах. Взаимопомощ има. Я да видим тук едно. Трябва да се закусва йогурт. Ей, хамоле! Кажи ти, бе! Той не спира, не го прекъсвайте, моля ви. Терминатора. Покажи как се кара бързо. Че може да спре. Така се влиза в Австрия, национален отбор. Покажи. Острия. Естерех. Ти колко премина ли границата от трите цифри? Не можах да премина границата. Тези цифри на Значи, се... клуб 100 все още си го достига Мислиме- само на килограми. Той мисли ден за ден. Нали, мач за мач. Писта за писта. Няма да има големи планове. Писта за писта. Утре на петицата 100. До година на шестицата 120. Носки си бифиси. Но Сантам Уин, Сантам Люн. Добре. Янче, разкажи ти за твоето За моето така за моето мазане. скьорстване. Моето скиорство приключи много бързо. Колко бързо? Няма 2-3 пъти се пускаме Браво. Браво. по черната писта и Така ли? Малко се контузихме тук така и сега си мажем по цял ден. Няма тук ти, аз физики. те видях, че просто прекалено много се раздаваш и Аз може съм би... много добра, как да не Като се си легнала и на професионалното ударило в пистата, дали Тук прекалено трябва много... малко тук да правя някакви... Браво. Да. Браво. Иначе, Трябва да после се разказвам. с една дума, че- ако трябва да споделиш впечатление от екскурзията. Уникално! Браво. Това е. Да ме вземете пак. Най-добрият. Нещо съм се разтегнала тук на това. Какво да каже? До година пак. Не, до година twice. Two times. Two parts. До година ще Two parts. нагоните. Times. 50-50. Павка, видеото завършва в теб. Е така, правят операторите. Екскурзия как премина. Беше повече от хубаво. Една ме ще къртаха от пистите и беше ми много, може би се тръгнахме вчера. Сега споделете. До следващия път.